Днес съм тук да ви представя една много яка нова игра на карти, чийто създател се свърза с мен. Аз вече играх веднъж с приятели пробно и трябва да ви кажа, че се съсипах от хилеж и сега ще ви покажа какво имам предвид. Идеята на Masterphone картите е да ни забавлява и да ни събира с телефоните ни, въпреки телефоните ни. Истината е, че аз съм част от последното поколение на хората, които се забавляваха без телефоните си. Това тесте може да интегрира перфектно смартфоните ни в играта, като в същото време създаде комуникация между нас. Картите могат да се закупят от книжарниците Сиела или бензиностанциите OMV. Последвайте Instagram страницата на Masterphone Cards, за да разберете повече за самата игра, както и в описанието на клипа може да видите и техния сайт, откъдето можете да ги поръчате. Вметвам, че картите са отлични за ползване от големи и не толкова големи компании, от познати и не толкова познати хора. Съветвам ви да направите даже един подарък така с тях, защото ако ще се чудите какво да купувате, което после да стои неразпечатано някъде, ето това е нещо поне практично и удобно. Иначе нарочно подбрах гостите днес да са малко като орел, рак и щука, за да може хем повече аз да цвиля от смях, хем да е по-интересно за вас. Мисля, че заедно оформихме перфектния квартет. Представям ви тримата останали участници в клипа. Мъци и лисицата, кумбата, голфа и бюди влогърката Йоана Йоко. Аре малко по-артистично. Хора, набързо ви цъкам правилата, за да сте наясно какво ще се случи. Ще поиграем една игричка, специално вас съм ви викнал, понеже ви припознавам като орел, рак и щука, изключително различни хора, с които ще ми е много по-любопитно да играя тази игра. Окей ли сте? Играта е за трима или повече участници. Във всеки рунд има играч и един съдия. Аз ще ви улесня, аз съм съдията първи, ако давате. Участниците се редуват по възраст във всеки рунд като съдии. Ролята на играчите е да изпълняват заданията, а съдията определя кой се е справил най-добре според условието. Всяка карта дава указания на играчите да намерят, покажат, създадат или направят нещо с телефона си. Да, искам само да питам кой ще е първи съдия. Аз. Добре, само секунда. А, мерси. Между другото, това не са заучени смешки. Абсолютно натурално идват на кумбата. Знаеш, че няма награда, нали? Преди началото на играта, съдията разбърква тестето, тегли карта, прочита условието и пуска брояч за 60 секунди, като с това обявява началото на рунда. След изтичане на времето, съдията дава изтеглената карта на заслужилия играч. Тоест, аз ще избера в края на всеки рунд кой го печели. Може в началото. Може в началото, да, абсолютно. Първият играч събрал 10 карти е победител в рунда. Нека да го направим обаче 3. Играчът събрал най-много карти от всички рундове е победител в Masterphone. А всъщност какво са критериите за побеждаване? Абсолютно какво? Лични и пристрастни. Разбирахме. Играем ли? Играем. Първата карта е теглим. Чакай, почувства се като Югио. Намерете в Google снимка на човека, който смятате, че би трябвало да бъде президент. 20 секунди. Айде, някой. Какви ли изгоди ще сложат, просто си представям, разбираш ли? Я, обръщайте сега. Тони Стораро. С костюм. Много е важно, че е представителен. Кумба, какво е? Това е Пени от Big Brother. Моя идол живот. А аз какви хора съм събрал, бе, човек. Я, йо, ти. Ричката. Абе, хора, това е сериозна игра, бе. Аз очаквах да чуя заслужили българи. Въпреки, че Тони Стораро, както и да го въртише. Абсолютно. Хора, печели мъци. Просто съжалявам, човека глас няма какво да бъде победен. Какво стана с 5 лева, бе? Какво стана? Играта се игра 90 минути, съдията е наш човек. Фу, втора карта. Покажете най-странната снимка, която намерите, като изпишете името си в Google. 30 секунди! Дай! Аре, йо! Ти ако ще мислиш пак 1000 часа да покажеш на кая ричката, сори, човек, просто! Добре, окей. Готова ли си? Да. Добре, обърнете телефоните. Какво имаме тука? Мъци, намери... Значи, това е мой много стар клип, когато дядо ми ни замеряше с яйца и майонеза на морето преди 5 години. Чиче, ти си сериозен кандидат. Я те видя тебе. Какво? Я приближи, моля ти. Какво е това? Нямам никаква представа. Нямаш представа? Това са хора с мала формация и не би трябвало да се смея. Не, вярно. Не. Това е Йоана, която е след първи ринг в някаква битка. Добре.
Това е дякон, протодиакон Андрей Кораев. Руснак, поп. Нямаме нищо общо, защото... Какво е, приличата? Да. Изборът е труден, обаче на дамата ще дам карата. Просто тя спечели този път. Благодаря на Илана за тази победа. Да. Намерете в интернет най-скъпо струващата вещ, която можете да поръчате през телефона си. 60 секунди, давай. Добре. Мъската сега ще намери най-скъпата перука, аз съм убеден. Та само през моят телефон ли може да се намери такова? Да, на тебе ти излиза на Google Suggested. 30 секунди. Аз съм готов. И аз съм готов. Стоп! Успя ли? Ако не си успява, си дисквалифицирана. Няма драма. Мът си е намерил... Имам телевизор за 13 500 лева. Че не е лошо, е. Къде влезе? Да, български сайт. Български сайт. Български сайт за телевизор. За телевизори, да не правим продукта. Ти какво намери, бе, брат? Ролек за 1 300 000 паунда в сайта на The Watch Company. И ми пич... Ролекс срещу телевизор. Как да... Да, има, може да си го вземеш в... Ама... А да дадето карта. Я чакай. Едно, точка 3. Може, може. 5-4-6. Добре, айде, може. Мъци, мисли ли тия работи, бе, човек? Ти влезе в български сайт за телевизори. Как да стане нова? Ти намери ли нещо? Скромно. Цак! Добре, победителят е ясен, айде. А така, бе. Покажете знаменитост, с която бихте запознали семейството си. Дай, стоп! Успя ли? Да. Ох, слава богу. Мъци, вади. Айде не. Това е снимка на Антони Хопкинс. Засетих се за него да не съм хумористичен в този рунд, макар че снимката е смешна. Човек, силна кандидатура. Йо, какво намери ти? Барак. Ама, на кого? Барак. Барак. Е, не, приятел от детството. Барака, бе. Барака, аз ще го поканя тук. Мисли, да, това е със сигурност, ще запознава нашата снега, за да ми изготви палачинки и после да ми запали апартамента и да си... Пръсна зови това. Ти харесваш такива дами, които всъщност не са дами, така ли? Абсолютно. Това е твое лично предпочитание. Специални поздрави за... Добре, разбрахме. А аз съм впечатлен да ви кажа от Кумбата и неговите предпочитания. Кумбата пече ли съжалявам? Колко карти имаш ти? Две. Ти? Една. Ти? Една. Фу. Съдята избира селфи на знаменитост, което играчите да пресъздадат. Майко... Искам да пресъздадете ето това селфи. Достатъчно е само дамата, която е отпред. Тоест тази отзад няма нужда да се имитира. Ама не е честно, защото те сега ще се влекат, пък аз няма да се влека. Давай. Ама тя много добре го направи. Мъци, давай, ти си. Мале, виж му зурлата как се обърна. Тя така изглежда. Дори да, как бъде, само да видя отново, нали? Ето. Само Нило, окей, добре. Само Нило. Окей. Без другата дама. Мой големи извинения, обаче победителят в тази игра ще бъде Кумбата. Ама няма ли да ти снимките? Аз ги видях от телефоните ви. Съжалявам, просто за мен това е човека. Мата е едно камеро, ето виж. Кумба, как ми няма ръката на си? Ти спечели рунда и идваш съдия. Ама това изобщо не е честно. Ти си брат, вече и аз играя. Играчът с най-много извървяни крачки от предходния ден печели тази карта. Влизаме в градената апликация Health. Аз съм с 8900. Това ли е да. Tuesday? 7233. Аз спечели. Добре, господин. Тоест 7000 нещо, ти с 4600. Да. Ами няма нищо нагласено. Тука няма. Карта номер 3. Покажете най-красивия пейзаж, който сте снимали. Добре. От галерия. От галерията, точно така, да. Само да ти кажа, че тук не се броят някакви снимки на цици. Само да уточня. Защо? Защо? За истински пейзаж. Защо ми... Няма да използваш това си жена пред нас. Е, той може да е урбан пейзаж. Цици. 3, 2, 1. И не знам, давам някакъв произволен смисъл, някаква Това е супер готино, да, това е слав. Това е слав лайф. Не, да, това е слав лайф. А, мъци, какви са тия панелки, бе, човек? Моето може би не е точно пейзаж, но
Просто това разполагам. Kango Jumps или там? Ето е! Пак ми да са с този номер! Това добре, имам, нямам пизда. Аз съм снимал гарата в Бургас. Гарата в Бургас. Да, ако да. Еми, аз не се кефа на морето, братле, така че дружба е квартала за мен. Това просто наистина уникална... Нямам пейзаж. Уникална картинка е просто, това е начина на живот на славяните. Ние сме славяни, така че слава лайф. И живееме в тъмнина. Абсолютно. Тъмнина и мъка. Намерете в интернет снимка на животно, приличащо на играча в ляво. Добре, мъци, дай да видим. Значи, ето това, мисля, че това е кумбата. Един красив екземпляр, един лъв, тестостерон. Виж какъв е мазен, само защото кумбата е съдя. Хода право, вижте, не, погледни към камерата. Даже с тая прекрасен човек. Мас. Ами... Мас просто. Ето я. Е смисъл, приликата е. Каква прилика има? Това е прическата. Това е. Прическата, да предположим. Това е прическата тена зод. Какъв тен? Добре. Помяна тена. Не, прилича ли? Не, прилича. Приличаш? Малко. Съвърно с тези гривни от тук, мъци. Приличаш. Виж, аз съм какъв реалист, така, човек с... Да. Това е. Това е според мен. Значи, благодаря ти, мъци, за наистина, но аз не мога да си крива душата, брат. И моите също беше добро. Теглиме същата карта. Направете снимка на нещо плашещо. Я видим. Значи ето е моята снимка. Тя не че е на нещо плашещо, но е плашеща снимка, защото тя ме гледа много лошо. И моята също е моята. Той аз да бях снимал не, ако искате да се снимаме. Десетте най-отровни земи и смисъл. Аз поне гледах малко наистина да така им експериментирам с нещо и се снимах чорапа. Как ще настъпи един кактус? Ами то смятам, че... Да, смятам, че мъците то път трябва да вземе картата. А ти ако искаш за да... Защото аз съм с две, ти си с две, нали? Не, тя е с една... Да, ви два ще се подведа. Това аз да спечеля, за да мога да снимаме по-малко, защото вече имаме доста... Чухте ли го това? Чухте ли го това? Няма нищо подкупено, Чефо няма да спечели то рунд. Направете си селфи в цял ръст, представящо най-типичната емоция за зодията на съдията. Само да кажа за зрителите, зодията ми е Везни. Не знам кой как ще направи, но наистина съм много обидчив на тая тема. В цял ръст, представящо най-типичната емоция за зодията на съдията. На кантар е положението, както винаги. Ами, значи колкото и да не си иска всичко да е нагласено, не е. Факт, картата е печели дамата. Браво! Браво! Готови ли сме? Телефонът с най-много съхранени аларми печели тази карта. Аз се сейфам винаги по една. Това не е сериозно. Значи аз със сигурност печели. Я да отвориме. Да. Леле. Сигурно сега снимам чак толкова. Не. Ти колко имаш? Имам най-различни часове. Забележи. И много обичам да си слагам алармата за странни часове, като 2.11, например. Мале, за 3 през нощта и за 2 след обяд има аларма. Човек, аз съм с 2. Това не е сериозно. Направете най-креативната снимка на играча в ляво. В момент имаме нужда от аксесуари. Да, може да го направиш. Имаш една минута. Ще го скверни. Не ти, може. Айде направи ми ти на мене, докато... Добре, айде, аз ще ти направя на тебе. Чакай. Не гледай. Не, махни си. Не, моля те. Трябва да го пипна. Добре. Трябва да го пипна, няма как. Чакай сега. Чакай сега. Това не ми как се маха тази стела? Не се маха. Не, после ще видя, няма да бъде това снимката победител. Искам да държиш това и да направиш така. Не така срещу снимката. Ага, искам да те комбанизирам. Така. Ще ме комбанизираш. Събличаме ли го? Не. Подгъваме. Така. Добре. Като лъв в дискотека. Добре. Лъв, ей! Гледай са лошо и искам да е така да си направиш вежите, брат. Сега гледай. Така. Ето готово. Борец в плаза. Ето, борец в плаза. Така. От твоето не съм впечатлен грам. Как не съм впечатлен, бе, пич? Исках ти разроша малко косите. Да, защо не се вея отгоре? Ама виж лампата как издиха. Като изгръфе. Не, той съдята. Да видим следващата на Чефо. Борец в столична дискотека. Според мен това е победителя, защото е най...
натруфено такова. Празно! Какво става сега? Ми не знам. Трябва да измислиш нещо. Пробай да измислиш нещо. Ими... Не се взирайте така в мене, по-трудно ми е. Играчът с най-много снимки в телефона си, в галерията да, си, печели. Да, няма, мен ми го преинсталираха лято и съм с по. Е, съжалявам си пътяги 14465. Аз съм с 28 000. Ама то в кой роди или не? Ресънт, 28 000. Да. Аз съм с 280. Обаче сега да, е важно да така отбележим и коя е последната снимка. Ми хубаво, значи тя печели. Защото е жена, не за друго. Да, да. Браво, аплодисменти, така нататък. Това беше всичко от нас, приятели. Ако епизодът ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала на Мъци. Няма логика това да ви хареса епизодът, цъкнете сабскрайб, но го направете, защото момчето се потруди за вашия кеф. Както и на канала на Кумбата, който все още не си е развил YouTube канала. Аз съм само канали сменям само единствено по И канала на Йоана Йоко, която се пише Йоана Йоко. Брутално. Може да намерите картите Master Phone Cards в книжарници Сиела и в бензиностанциите OMV. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Нашия труд винаги ще бъде за вашия кеф. Айде! По едни бързи карти Master Phone Cards на моите приятели, да ги раздам малко като на минута е много, заповядай Маци, да поиграеш с приятели. Аз нямам приятели, да мога да намерим приятели, защото... Ще си купиш, но ще си намериш приятели с картите. Ей, това е. Ай, чао!